Здравейте с въпроси, които сте ни изпратили на нашата електронна поща. Атанас Пехливанов задава един доста интересен въпрос. Ако Макс Верстапен премине в Мерцедес, има много слухове, че това ще се случи, кои биха били вариантите за негови заместници в Red Bull? Действително, Red Bull сякаш прекъсна тази дългогодишна традиция в водещия отбор на групата да бъде лансиран някой от младите пилоти. През тази година те ангажираха Серхио Перес като съотборник на Макс Верстапен. Договор му е само за един сезон и очакванията са много разнопосочни за това как изобщо може да се развие отбора след изтеглянето на Хонда в края на тази година. Значи, вариантите са много и са твърде любопитни, като се започне от това, че разбира се в центъра на вниманието вече е Юки Цунода, който е действително едно откритие, но доктор Марко, който управлява в най-малка степен тези процеси, заяви, че няма да бързат с лансирането на Юки Цунода в големи отбор. Въпрос е наистина, ако си тръгне в крайна сметка Макс от отбора и приеме една оферта на Мерцедес да замени Хамилтън, защото това е така основния сюжет, който се развива, какво би станало с отбора? Значи в такъв случай Перес почти сигурно ще запази позицията си за поне още един сезон, най-малко защото на тях ще им трябва опит, ще им трябва някой, който да носи сигурни точки и евентуално да промотират Цунода до него на местото на Макс. Вариант с ангажирането на Пьер Гасли също съществува, макар че след изключително острите думи, които Пьер Гасли написа, отправи към ръководството на Red Bull, си мисля, че там е една доста дълбока пропаст между тях и трудно ще бъде отново да заработят заедно, макар че пък представянето му е такова, че би трябвало да могат да загърбят всички различия, които са имали, онова, което е станало в миналото и да започнат да работят заедно. Да видим какво ще се случи. Друг вариант, разбира се, е търсенето на следващ млад пилот, който да вкарат в отбора на Алфа Таури и да промотират и двамата, и Юки, и Гасли в екипа, ако не са доволни от Серхио Перес през тази година. Така че много, много интересни възможности има евентуално да потърсят някой състезател, който се намира в другите отбори в момента. И това съществува като вариант, но на първо място, изключително важно за Red Bull, за цялата им структура, ще бъде да запазят Макс. Те ще бъдат готови на всичко, защото отбор е изграден около него, автомобил е конструиран така, че да му бъде удобен. Мисля си, че всичко ще направят, за да го запазят. Особено ако успеят да надвият тази година Мерцедес и Хамилтън. Дали това ще се случи, предстои да видим, но това е много интересна тема и то е, може би, също уникално в цялата история на Формула 1, че сезон още не беше започнал и имаше вече въпроси и към Тото Волф, и към Кристиан Хорнер, какво правим с пазара на пилотите. Нали? Към Тото Волф, кога ще подпишеш с Хамилтън, ще подпишете ли изобщо. Към Кристиан Хорнер, имате ли сигурност, че ще запазите Макс. Естествено, доктор Марко се намеси отново за клаузите, които съществуват евентуално за представяне. И картината е много интересна и в тази посока. Мисля си, че август месец няма да ни е скучно, ако изобщо до тогава не се развие целият този интересен сюжет за разместванията в най-големите отбори. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.